Голяма част от темите, които ще бъдат разглеждани, документите, които ще бъдат утвърдени от държавните и правителствени ръководители, са строго секретни. Касаят много важни въпроси от бойната готовност, боеспособността на съюзните ни сили. Така че няма как такива документи с такъв гриф да ги обясняваме с некласифицирана информация. Няма как да стане. Примерно, аз казах и сега в интервюто, въпросите на сдържането и отбраната касаят планове. Регионалните планове, касаят войски, касаят оценки за риска за изпълнение на тези планове. Т.е. какво още трябва НАТО да направи, за да сме сигурни, че тези планове са готови и могат да бъдат изпълнени, което е важно за българския гражданин да знае, че НАТО е тук, но НАТО е способно и НАТО ще ни защити. Ето, ние не можем да влизаме в такива детайли на тези оценки. И не е само сдържането и отбраната, има и други въпроси на командната структура на НАТО. Ние не можем да кажем извън това, че България ще прави дивизионен щаб. Нали? Но има детайли по отношение на командната структура. Както на сухопътни сили, така и по отношение на противовъздушната отбрана, противоракетната отбрана. Много са темите. НАТО не е публична организация. НАТО е военно-политически съюз, където 90% от информацията е класифицирана. В България Министерството на отбраната има най-много класифицирана информация от всички ведомства. Добре, без детайли, може ли да кажете, очакваме ли повече войски на НАТО по източния фланг? За сега се смята, че разработените планове, това мога да го кажа, се изпълняват успешно, гарантират сигурността на страните членки, сдържането и отбраната. Тоест, извън това, което имаме групата на НАТО в България, която при необходимост може да бъде нараснала до бригадно ниво, няма допълнителни усиления на България, които да бъдат нужни или добавени към тези усилия. Така че ние дискутираме изпълнимостта на плановете, забележете, а не преработване, създаване на нови планове и така нататък. Министър Запрянов, какъв сигнал всъщност даваме на нашите партньори в НАТО, след като върховният главнокомандващ на българската армия дори няма да се яви в Вашингтон? Какво им показваме по този начин? Това е лично мнение на държавния глава. Такова мнение имат и другите страни. Всяка страна суверенно решава кой да я представлява. Правителството реши да покани президента. Ние щехме да бъдем с делегация на най-високо ниво, в смисъл, че и премиера, и президента щяха да бъдат там. Държавния глава има опит, президента Радев, от участие в подобни срещи на високо равнище. Така че това беше един жест на уважение към институцията на президентството, лично към президента. Той е преценил, че има теми, по които не е съгласен или не споделя напълно мнението, е решил да не пътува, ще оглави делегацията премиера. Това е. Отчитате ли като грешка обаче това, че Министерски съвет взе решение за такава позиция, без да я съгласува с Дондуков 2? Първо, ако разглеждаме действащото законодателство, то не само, че е в правомощията на Министерския съвет, ами е задължение на Министерския съвет. Ако ние не бяхме разработили и приели национална позиция, щехме наистина да бъдем много уязвими. Защото имаше и такива внушения, че ние сме във вътрешно-политически процес на формиране на ново правителство и че служебното правителство може да изчака новото правителство политически излъчено и базирано на политическо мнозинство, то да разработи национална позиция. Но това нещо не е така лесно за ден-два да се направи. И затова служебното правителство прие националната позиция в условие, че то ще я представлява в Вашингтон, а ако се излъчи политическо правителство, да я предостави веднага на политически излъчения кабинет и той, разбира се, има отново право да я разгледа и да промени или да добави нещо. Тоест, ние отиваме подготвени в Вашингтон, ние не отиваме неподготвени. И още нещо, това е рутинна процедура, защото малко хора знаят, че делегацията в НАТО получава от нас указания ежедневно. По всички тези документи ние работим с месеци и изразяваме национална позиция. Сега това е сумирана национална позиция на правителството, но това не е някаква изненада. Ние сме участвали в разработването на тия документи и във всеки един документ сме гледали да си отстояваме националния интерес. Така е и по отношение на Европейския съюз. Вие четете често Министерския съвет приема позиции за нашите делегации, които отиват в Европейския съюз, да ги представят и после Министерския съвет приема и отчети от тия делегации от работата на
Европейския съюз. Също и в НАТО. Поставя със задача на нашата делегация и тя прави отчети как българския интерес е защитен. Тоест, националната позиция за Вашингтон е рутинна процедура, но в случая извънредното е, че имаме на най-високо равнище среща, където тази позиция ще се представи вече на най-високо държавно ниво от президент или от премиер.